Този, който взел парите, трябва да разбере, че това нещо няма да остане безнаказано. Аз лично ще се погрижа да разбера кой е той и ще му дам добър урок. Ясно ли е? Имаш думата ми, ти ще си първата, на която ще преведем парите. Много ми е неудобно, ама ще ми дадеш ли 2 лева назаем? Значи, банката е направила изискуем кредита на господина и е обявила имота на търг. Кажи ми да или не, внасял ли си или не си внасял? Говоря, въпреки че искам да се разберем като нормални хора. До края на работното време да ми пуснете един превод с тия пари, че утре е търга. Има такса банково обслужване? Ами аз съм в цайкнот. Как му се замесиш с тия хора? Това са пълни изроди, разбираш? Тия режат пръсти, крака, чупят. Да не почнеш да ме хитруваш сега. Знам и за мъжа ти пиендето и за дъщеря ти знам. Вижте, аз не мога да си тръгна от тук без парите.